What's up, guys? Добър вечер от моето студио Гокислав. Аз съм Гоки и днес ще ви запозная с новата игра, хорор игра, която трябваше по принцип да стримваме на 31 октомври, но поради технически причини не успяхме да го направим. Това е Алан Уейк 2. Повечето хора, които са играли първата част, знаят за какво става въпрос. Аз не съм, но не съм се запознал много добре с играта, обаче втората част по трейлери, геймплей и така нататък, което съм гледал, много ми хареса. Затова днес ще играем Alan Wake 2. Само да направим един лек анбоксинг. Да, ние имаме физическата версия на играта, нищо, че тя е дигитална. Ето това е играта, както виждате. Ето това са кодовете. Ой, тапа се. Това е книжката за мултикукъра, не е никакъв анбоксинг на играта. За съжаление, производителите на тази игра решиха, че тя ще бъде само дигитално копие, без да пуска физическо копие, което за мен е много голям минус. Не е проблем, примерно цената, защото така или иначе аз си купувам повечето игри от Day One. Обаче исках да си я колекционирам и да си имам в физическата колекция с дискове, но за съжаление това няма как да се случи. Затова ще играем само дигитално и няма да има анбоксинг. Ако някой нещо го интересува, нека пита. И така. Започваме с играта, да видим как е в началото, какво се прави, какви са настройките, толкова ли яка, колкото всички хора казват. И за да се успокоим, да не ни е страх от всякакви гадости и гадове, направили едно чайче менто с лайка и малко захар за успокоение, да си глътнем преди да започнем играта. Бомбастично, фантастично е. Имаме и шише вода, за всеки случай. Го премести само, че друго стане, тук не ми е удобно. Така, както виждате, не знам дали виждате, дали си спомняте, но столът, който беше в последните части от Spider-Man, беше стар, скъсан и много лошо състояние. Затова направихме пълна промяна с сетъпа, ново бюро, нов стол. И в каналът ми в YouTube има, който е тук долу, мисля, че в стрима на Twitch го има. Може да проверите. Там съм поставил два клипа с сглобяването на стол, изглобяването на бюрото, как изглеждат след промяната. Не съм поставил снимки на това какво беше преди това, защото изглеждаше наистина фрапиращо лошо. Затова, ако ви е интересно, може да прегледате канала. Добре, сега нека да престанем с празните приказки и да започваме играта. Alan Wake 2. Monster Were Many Faces. Were Many Faces. Английският ми е на потресаващо ниво, но значение. И най-верният ми фен Явката, който гледа в Twitch. Please wait. No lights. Epic Games. Epic Games не правиха ли игри за мобилни телефони, бе? Това е малко... It's very strange. End users license agreement. I accept. Обикновено тези работи не ги чета. Предполагам, че понеже играта съдържа violence сцени и подобни убийства, кормене, ръчкане с ножлета, вадене на вътрешности и някои хора могат да получат стрес, да не могат да спят и затова те предупреждават хората за играта. Но нас не ни е много страх, не е сигурно. Може би да ни е страх, може да не е. Privacy policies. Okay. Game saving, when you see the saving indicator, do not turn off your console, because you will lose the save. Знаем го това. Цъкаме на Continue. Тук избираме
Трябва да избереме с брайтнеса защото това Shadows там ще ни е малко тъмничко, затова избираме на около 65%, мисля, че е окей. Даваме Continue или Continue. Text Language English, Dialogue Language English, Subtitles, разбира се, Game Quality. Quality Performance, винаги избирам Performance за 60 FPS, но тъй като играем на Full HD на 1080 60 FPS, не знам дали Quality е по-добрия вариант, но това мисля, че може да го сменим по всяко време, затова ще изберем Quality. Сега винаги съм избирал Performance мод. Тук тази игра не е толкова динамична, въпреки че изглеждаше малко като The Last of Us 2, когато гледах част от геймплея на разни познати в YouTube. Изглеждаш малко като The Last of Us 2. Тя наистина е невероятна игра. Бих я изиграл втори път. Така, Options и друго. Sensitivity. Тези работи са на 50. Invert Control е Vertical, това не го пипаме за сега. Single Tap Walk. Quick Turn го имаме. When on double tapping quickly turns the player. Значи като тъкне два пъти бързо назад, играча се завърта на 80 градуса. Контролите. Никога не ги гледам тия работи и после ги начавам по време на играта. Както повечето хора, които правят. Ето, Graphics Quality, Game Mode, може да изберем Quality, Performance, Brightness Calibration. Ако ни е някъде по-тъмно и поне така си мисля. Я да видим. Да, това е. Аудиото New From is 100%. И така. В момента играта няма какво да чува, защото тя още е в началната си фаза. Story Hard. Usually обикновено винаги играем на Normal, така че и сега ще го направим по същия начин. Ще пуснем Normal. Тук да цъкнем нещо. Добре. Burn enemy darkness shield, a way to expose source point, destroying a source point, deals devastating damage. Cycle tips. Аз от тези хинтовете. Много прилича на Джон Уейк. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. Понякога каза, че е по-добре да живееш с лъжата за лъжа, отколкото да дадеш пълната история и нейната истина. In a horror story there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. А сега как се чувам? Я виж сега. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. This story is a monster. And monsters wear many faces. The monster has many faces. Добре. What is the dark? Мале, братче, какви са тия изроди, бе, човече? Какво е това животно с тия косми по гърба, бе? Али тази вечер няма да се спи. Каква е тази изрощина, бе, приятелю? Ето голия, бе! Той като някаква мъчка ще играем с него ли? Не. Мога ли да го погледна в лицето? Не.
Не мога да въртна камерата. Нищо не мога да правя. Мога само да зумна. И нищо. Ай! Човек! Изрощина! Мале леле! И с тия светлини, това ако си играе на VR, не знам какво ще бъде. С тия фенери, мен ли търсят? То да не е под нас колата от някъде. Може би тук от The Cliff. Чезнах. Няма никой. Тук нагоре е пътеката. Тук надолу е затънено. Обикновено винаги гледам първо страничните пътища и след това отивам там, където трябва да отида. От това бе, какви са ти изучтини бе, човек? Имам един приятел, явката се казва, много прилича на него. Той е голия. Се загубихме, къде трябва да ходя тук? Къде отидох аз? Къде трябва да отида, бе? Какво стана тук? Май пак се връщам там, откъдето бях. Да. Това е тая изродия. Добре, сега ще пробваме пак. От сега се стъмва още повече, нищо не се вижда. Тук няма път. На лявата страна забиваме. Тази песихария, бе, човече. Нагоре сега отиваме. Не мога. Чакай. Али, какво беше това живот? Майко! Да го те малко за спокоение. Ще ми трепее ръката. Какво беше това, бе, човече? Какви изродия. А играта още не е започнала. Има някакъв мап. Не. Нещо, което може да ползваме. Не. Се трябва да мине под дървото. 100 про. Аз мисля да го кръста този човек Явор. Айде, Яворе. Евка, давай моето момче. Дарксен. Нещо ръмжи тука. Не ми харесва. Това изобщо не ми харесва. Ние пак се върнахме тук. Мале, ще излезем накрая от тази гора. Значи хората са прави като кажат, че когато ходиш за гъби в гората или на разходки, трябва много да внимаваш, защото така като се пусне мъгла, почваш да се въртиш в кръг и не знаеш къде отиваш и какво правиш, както аз направих тук, защото няколко пъти. Но мисля, че вече ще намеря правият път. Ето тук. И повече няма да се губя. Аз съм агент на ФБР. You can sprint. Тук вече мога да тичам. Значи то мога да тичам. Тук започват да излизат изродите.
Какво беше? Какво беше това, бе? О, майко, леле. То си замахме ние да играем. Дай малко жега, моето момче. Че няма да стигне на време за закуската при сандвичите. Какво има? Има някаква светлина, някаква лампа. Това са телефонна будка ли е това тук? Още. Някакви фарове. Някакви изгроди. Еми ние какво да правим? Да бягаме ли? Какво ме застреляли? Какво стана тук? Какво ме направиха? Я го изкормиха като... Коления пуйк! Ай ти какво го? Ей го това почай! Голямо излучително! Това игра за плюс 18, със сигурност. Извадиха сърцето ли? Какво ще правят със сърцето ли? За какво ходих като ненормален толкова път и бих? То накрая го изкормих. Игра не съм сигурен, че мога да довършим. Ето го Алан. Алан Уейк. I'm safe. Starting. You can't be me. Hey kiddo, how are you? Това е като погрешен забой. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my god, Mom, it's not your fault people get all murdery. What happened? Just work stuff. Right. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers! I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? I will. Bye, kiddo. Майката обяснява, че е станало убийство, тя трябва да работи и то детенцето обяснява, че гледат сериал с баща си и общо такива неща. Не разбрах това какво гледа. Тия са от тебе, ре. Видят за убийството, а тая дето е чернокожата. Гледаш. Мисля, че убийцата става си послание. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Започва обещаващо обаче. Here we are. Cauldron Lake. На мястото сме. Cauldron Lake. Време за малко работа. Бечес.
deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the Полиция трябва да car, са тук да so покажат where's the сцената. deputy? Eaten by a bear? I'll check out Ето that и map. къде са тук на колата и само колата им е тук, къде са и той човек каза, че са изядени от мечки. Get the crime scene, find the deputies. Before we get swallowed up by the trees. Имаме ли някакви? I should take a look at that map. Я да видим тази толкова еретична косата. Значи тича, пази се назад. Аха. Бързо назад. Не знам къде ще го ползвам, сигурно ще го има. Deputies. Помня тука. Тук е пътеката. Има друга пътека. Това е първото. Мапа. Взехме мапа. Control Lake. Map display keys, I think I hear location. someone. Could be our deputy. I can go take a look. Аз тия полицаите, които трябваше да слагат такива лепенки за... не лепенки, а такива стикерчета, картончета за... Hey there. Agent Casey, right? за уликите, които са намерили. Said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Ето го, шериф. Anderson. I am in charge here. Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, Federal agents right here, Thornton. My partner, Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Right here? What do you mean? Are they with you? Oh, shit! They didn't hear me, did they? Естествено. I could use briefing, any witness crime. И ще питаме за... Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Mention the city folk. It's pretty suspicious. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. Let's take a look. The body. I could use briefing. No, let's take a look at the body. Направо да I want to see the body. видим какво How do става we с get тялото. there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Hey, Mulligan, tell them I'm here waiting. I'll show them around. They got it, Thornton. То си приказа на радиостанцията, те си го чуват. Get the crime scene, meet deputy. Thornton. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. А не е ли той Make е... sure I'm seeing the Има. clues clearly. Има ли нещо, ще го питаме? I could use briefing. What can you tell us about the crime scene? Да. Tell them about the heart. I was getting to that, Thornton. Well, we reckon there are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, but you know. Имали са части от органи на човека отвън до тялото, които по принцип е трябвало да бъдат вътре. То естествено, че трябва да бъдат вътре някъде са навън. Предполагам, че говори за сърцето, което беше извадено по време на
нашата разходка. Аха, това е тук, където това се разхождаше тук долу, а ние двамата бяха тук горе. И сега трябва да миниме. Предполагам, че е тук по тая пътека. Само че ето от тук. I need to think through the facts of the case. You can access case board inside the mine place. Case board, it gets my fucking nerves. The Mind Place. My version of the Mind Palace technique. To sift through clues and work the case. Building the Mind Place again for each case. Using each field office as a model in my head. The facts are on the board. Get the crime scene, okay. Everything we know about the previous murders. Worth taking another look. Yeah, there the previous. Murder method. Slight difference in murders. Начинът, по който той не ги убива, а само ги няма. Ага. Добре. Victims. How victims reported missing in 2010. Another commonalities. Тази стата готина. Victim was reported missing in 2010, discovered in 2012, buried in a shallow grave. Намерена found a Colorado Lake. 2018, some organs missing, някои от органите лисат. The body does not match 8 years spent in lake. Found 2 weeks ago, chest foot was ruled as a cause of death. Той е като... Той е тук. Това тия се извада. Това той е новия. Two of the victims had using some form of restraint, strapped. No. Ето дет моли със сърцето. All bodies experienced floating. Подуване. Значи floating, подуването на труповете показва, че са отдавени. Но само една жертва намерена във водата. Killer profile. Postmortem tattooing. 3. Apart from going missing in 2010, the victims have nothing apparent in common. Killer might be sportsman hunter. Добре. Прегледахме и тия работи. Да видим мап сега. Тук какво има друго.
Не може да не тръкнем с нещо. Това е вратата за излизане. Ние да погледнем какво има на мапа. Ние сме тук. Your location. За сега само тия цвети имаме. Caseboard. Тука. I see you're already hard Ah, at work, добре. Anderson. Close to cracking it? We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. Hey, Casey. You putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Mm-hmm. Real funny, Anderson. Stairs are out. You okay to jump down? I'm not that old. Заболеха го петите, май. Значи той е Fucking nature. е направил главна на случая, защото тя е по-добър детектив. Защо сега? Защо не преди това? Долу е да видим мапа. Къде сме ние? Добре, ние сме на тука, като завиеме наляво. Наляво е затънено. Това, което е тук. Продължаваме надолу. И слязохме от тук. Я да видим нататък какво е. Нататък пак се качваме горе. Трябва да има някакъв мап, нещо дават. Memory can quick access to map without entering in mind place. И да видим. Как? И да видим. И ми не става. Not a bad place to get murdered. Е, тук има. Back to nature is your thing. Ей, тук има бесечица. Damn. Да си Should have хапнеш. brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? Говорят си, че трябва да вземе, че да това разправя, че го се чувства като дома си. Предполагам, че там е било валяло. Ей се тук. И говорят сигурно това са вече. Отли горе над нас. Ето го Deputy полицая. Thornton, I take it. That's me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. So, Голям тарикат. FBI, huh? That's so cool. Искаш да бъдеш от това бре, мен. Shootouts with Do you want to be a part of the FBI The UFO investigation? those are real. Какво има? You guys hiring?
Юрното тук е убийството. Солт Лейк. Ето го. Investigation the crime scene. We found him on the table. Now he didn't touch nothing. Почваме от едно. Procedures and stuff. Thanks, Deputy. No tar. You owe me a coffee. Okay, let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? Step 1. Examine the corpse. Step 1. Examine the corpse. Няма нямам работа. Body is positioned on the table. Body. Ritualistic. You unlocked your first key image. You can place it on the case board inside the mind place. Two. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? I don't think so. With consistent with this. Тия скучета как ги закачват. And case board you goes. Find evidence consistent with previous murders. Okay. Така, имаме тук 3 улики. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. Свързани с въжето от камион. Това се вижда и с просто око. The killer left the heart right next to the body. Вадил му сърцето. Inside stab wound. Chest cut open. Heart removed. Значи сме му разтворили гърдите си, извадили. Взето било извадено. Case board. Cases goes. Major chest trauma. Hurt found near victim's body. Okay. Doesn't make sense. Heart removed from chest, strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. Добре. The killers. The victim. Investigate the crime scene, learn more about the victim, learn more about the killer. Murder matched previous cases but interrupted. May find some new leads this time. Okay. Има два evidence. Добре. Who is our victim? Who What? killed him? Кой е нашата жертва? Need to find more clues. Large amount of blood on the table. The victim died here. Логично, щом са му извадили сърцето, къде да е умрял. Отиваме към улика 2. Multiple people were here. Много Multiple хора, killers? много хора са били тук, много убийци. Помните, бях в цяла група. Sure.
The victim. Ми изтекла моя кръвта. Какво? Къде искаш да го сложим това? Think saga. Да, ама къде да го... Това нали е heavy blood litter on the table. Нали... Boot prints indicating multiple killers. Quite the party. Добре. Did they plan for the murder to happen here? Планирали ли са убийството да бъде тук? Да се случи тук? Тази голяма детективка. Знае всичко. А тук имаме статив. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Was it for a camera? Някого е изоставил, защото явно е бързо. Someone was drinking beer. They Някой spent time бир. here, waiting. Те са били доста време тук, чакали са нещо. Вероятно убиецът. Лейте, това е за после. Добре. Как е кадно е сега, ако имаше супер сенс като на Спайдермен и като и другите, може да разберем какво става. Колики други няма. Поне не виждам. Имаш улика 3. Има ли автосейф? Не. Тук къщата нещо. Не, добре, ще отидем малко по-навътре в гората да видим какво става. Да видим мапа къде е. А може би там ще излезем от... Нищо. Има допълнително нови работи. Има къща. Тук гледаме тук. Ето тук има някакви знаци, триъгълници. Като на Блер. На вещицата от Блер. Някакво писмо. Трябва ми катинар, трябва ми ключ. Това са някакви знаци. Значи първият, вероятно ще е тоя. Follow these steps. Wash your hands. Take the chicken out of the fridge. Take a nap. Значи си измия ръцете, да взема да извадя пилето от хладилника и да направя една бърза дрямка. Добре. Тук има манарче. Може ли с това манарче направо да спукам този катинар и да не се занимавам с глупости? Ето тук има второ такова. Значи тук има едно и те са едни и същи. Това е второ за растения, вероятно. You can use to active status. Аха. Добре. Енерчето е топ. Пати мизерията, човече. Какво трябва да е? Тук втория символ. Значи триъгълници, един срещу друг на една страна и символ, който е два обърнати триъгълника.
с гръб. И я да пробваме. Дали ще го отключи така. Така. Един такъв и... нали така бях? Един такъв. Един такъв. Един такъв. Или може би те почват. Ай, може би... Това беше... Чакай се само малко. Това беше нагоре. Това беше нагоре. Това трябва да е. Wash your hands. Wash your hands. Изяди пието от хладилника и отиди да дремнеш. Това значи мия си ръцете на хладилник. Но това в мивката. Това знак няма. Значи първо това е знак. После... това не е спалня. Има това, има тук нещо. Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. Това не е спалнята май. Това е хладилника. Значи е това. Да си измия ръцете, демек това е първото. Да взема хладилник и това е второто. И да дремна малко, да видим къде, значи в тази стая с леглото трябва да има още един знак. Значи последния знак са два триъгълника, един срещу друг. Добре. Имам пистолет ли бе? Това как не ми изчете First Drawing? Значи последното два триъгълника един срещу друг. Хоризонтални. Първото е две къщички един върху друг. Един до друг триъгълника. Два срещу... Два един до друг. Два срещу положни. И два на една страна. Къщички. Два такива. Два. Знам, че тук долу бяха един друг. А тук... Как са? Така трябва да са. Hey, Casey. What's the forest's favorite shape? А не, един срещу друг нагоре. A triangle. Yes, you do. Да, така е. И какво? Wash hands. Take chicken out of the fridge. Take a nap. Confused, follow the steps. Ето ги. Защо не иска да ми ги отваря? Ние си ръцете. И гледам, това е също положение. Един до друг, където са къщичките. След това затова хладилника, един също положните. И отивам да дремна. И може би последния един също друг настрани. Не би трябвало. И да видим какво пише тук все пак.
Нищо, кой знае какво. Не става. I'm getting flashbacks. Remember Ohio? Sure. The North Side slasher. But that case was completely different. The trees, Anderson. He hid the bodies in the forest. Ложни. А не, това е пералня. Душиване. Къде е бил ключ от бараката? Аз мия ръцете на грешната мивка. Я по диагонал къде са? Значи първото си е така. Второто е нещо друг. И третото за диагонал. Рали са къде е бил ключ от бараката? Чех са, тук беше така и тук трябва да са... А не. Първо са... После са... Браво бе, момче! Абе, що всеки път мия ръцете у кухнята да му се не види у живота е така, трябва да се науча да си мия ръцете у банята. Don't take anything if you aren't one of the trees. I am one of the trees. Това са патрони. А не. Some gear. Equip, move. Не мога да стрелям още. Добре, нещо друго тук в къщата има и което може да провериме. Всичко разгледахме. Няма нищо, тук няма нищо. Не в банята няма нищо. За всеки случай да не идем после пак. Това сме го прочели. Добре. Go out and find a new clue. Good to see you still in one piece, Anderson. Forest can be a dangerous place. Have you identified victim? Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale? Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers Robert in Nightingale. arms. Oh, and sisters. Лъките могат да се открият, когато говориш с разни хора тук. So you knew our victim. Well, I didn't recognize him in his current state. Значи ти си запознал жертвата на съдта, но не го познах. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, Значи е he полицай. went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. Нови улики the victim. Doesn't make sense. Това victim is Robert Nightingale was seen
In Bright Falls 13 years ago. Значи тия са тия... Предполагам, че тук трябва да го сложа, ама... Actual case is read on people sounds like our victim wasn't financially stable. Да. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Cooler and beer bottles left nearby. След което са намерени. They planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him. Те са планирали But убийство, why чакали се го. Nightingale? Но He's защо been missing for Найтингейл? 13 years. Той изчезнал за Why here? 15 години. Защо тук? Why now? Защо сега? Game from. Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. Missing person. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Чул тезото преди убийството си, преди смъртта му. Nightingale was chosen as the victim. Избран за жертва. Но защо? The switch. It goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This А was a просто ritual. And Nightingale a component. They А didn't било see him as a ритуал. person. More like a container for something. Бил ритуал и това бил част от ритуал. Има нещо, което... Victim came from Cauldron Lake. Добре. This mug always cheers me up. Винаги развеселява тази част. Not the worst, mom. О, мами. Мама не е сигурно дали ще се прибере вкъщи. Ако продължава да роби така. Да, медиум, ама не е медиум, явка. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Нека да гледа близо до езерото. Трябва да е свързано. То е свързано с Okay. убийството. Well, I'll just wait here. Сей си, брат. This one of your hunches, Anderson? Е, как ме Something happened at the lake. сбута I тук? think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. Има It's нещо. not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. А, The job is unfinished. That seems pretty complicated to me.
What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Lots of questions. Lots of answers for us to find. Айсвото къде е? Май не знам. Дали сме на прав път? Има нещо. A witch with no heart. A strange echo of owl murder. Вещица без сърце. Това е нещо. There's no mystery. Много мистериозни истории има за това езеро. Отопила тази жена, че е вещица. Такава работа. А тук намери нещо. There's a piece of paper on the ground. Piece of paper. А това е... Tracks. Barefoot. Следи на боси крака. Може би неговите. Makes no sense. Излизат от Болдър. Не знам какво е това. A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Писано от пишеща Lines машина. scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Page of a story. Killer left a message. Killer left a message. It's for us. The text is about us. За нас. The Текстът се victim отнася was за one of нас. their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. Убийца, умрелият е от тях. The first step down into terrifying depths. Reading the words. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. Ако искате вярите, направо настръхнах. Тая като го чете това. Баси. Аз ако се бяна на тия на местото, ще дръпна с 300 и изобщо няма да остана тук. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. Да видя какво има тук. Това е със следите. Think Saga. Добре, къде те... Нали го прочетохме това? Какво точно тя ни го прочете? We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest.
I must find out what. Нещо има в... Думи са били някакви в градите му. Тя трябва да разбере какво е това. Си изрощината. Добре, това къде трябва да го сложа? Може би тук. Абе, толкова пъти го провая да го сложа там и не става. Anything else were here? Yes. There are more going on here than I'm seeing. I need to examine this body properly back in town. Да. Да видя какви са тия думи в сърцето му. Или са изгравирани вътре в вътрешностите му на ребрата и нещо, което имаше по-навреме и такъв филм. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Call him. Чакаме да ходим до езерото долу. И не стигнахме до езерото. Whoever wrote that page made sure it read like a story. Like a scene from a thriller. I hate all of it. The text said we'd find more. I believe it. But what's the purpose? They're twisting events to create their own narrative. To do what? Entertain some fantasy? Projecting their desires? Are we characters or the audience? Witnesses to their design? All the above? It's all about control. Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. I need the next chapter. Can't go any further. Water's too deep. И какво да не се забърква тя? Това го беше написано за... Беше написано за нея. Само къде? Езерото е покрито. Сега не знам на къде трябва да ходим. Върнем горе при трупа. При трупа. Talk with him, maybe. Аз съм бил тук 20 метра по-надолу. Did you know this entire area is inside a caldera? This whole mountain used to be an active volcano. Значи цялата ерия тук е активен вулкан. Calderas are pretty rare, so be sure to take it in. So, essentially, we're standing in the gaping maw of hell. You got it. I used to love geology when I was in school. I helped Logan build a great baking soda volcano. Искаш да кажа, че седиме в ада. That's almost a crime, Anderson. I'm not gonna say no to quality time with a volcano. I mean, my daughter. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Let's get the body back to the town, man. Deputy. Let's I want the body Bixki. taken back to town for a proper examination ASAP. ASAP. Sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the Тя bookers at the пътлок, O'Dear може да си го Diner in разчини town. това. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Дай ги ключовете. Shortcut key. Thanks. Take the car back to Bright Falls. Let's get the car, drive to Bright Falls, and talk to these witnesses, the bookers. Къде беше колата? Diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Добре, значи сме на правилния път.
Пак трябваше да погледнем картата. Може така. Така, ето ключ, който ни дадоха. Seems like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. А там какво е? Има някакви стълби. Някакви неща. Ето тук има някакви улики. Аз си знаех, че трябва да проверим навсякъде. No entry. Is that a kid's lunchbox? Пия за обяд на An децата. Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. We're all in this together, He hero. hates those cheesy Allan crime books, Uейк. but he really hates Heroic. the movies. Айде още една улика. Pistols. Това трябва да е някакво списание. Again and again, hold the fire button to active out fire mode. On this, that is the rate of fire. More increased. Аз нищо не мога да направя тук. Това за какво ми го даде? Това къде го... Ето беше за нас. Това снимката на ония. Има нещо. My first ever prank on Casey. A true classic. Първия и пранк. Кей си явно отвива слоницата. Като дигне детето да освори всичко и да спре да вижда. Да си прецака очите. След това майка. След така майка да имаш. If only the rest of the bureau knew what a softie Casey is. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod for a camera? To record a snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. Ние имаме ключа вече, може да си влизаме накъдето ни е удобно. Така, тук нещо нагоре. Трябва да отидем на паркинга, нали? Чакай, дай там картата. Маце. Ние го подминахме, значи тук в ляво. Паркинга. Ай, по тоя пичагата. Добре. Here we are. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. Трябва да се върнем в града. Bright Falls. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. Анчес не знам какво I wasn't значи. sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Направо жадува да е тук за тази мистерия. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway.
I want to walk to the diner, get a feel for the town. The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Yes. Хора, това беше краят на първи епизод на играта Алан Уейк 2. Надявам се, че ви е харесало. Преди да продължиме втори епизод, надявам се, че ви е харесало. Ако ви е харесало, цъкнете палче нагоре. Ако не ви е харесало, цъкнете палче надолу. Ако искате нещо да променя в нещата, които правя, опишете го в коментар. И ако ви харесат нещата, които правя каналът ми, абонирайте се за него за редовен стриминг на нови видеа. Така. Чао от мен!